На вашето внимание представяме певицата Ивелина Росева, или Иви. Тя става популярна с записаните от нея клипове, на които изпълнява едни от най-популярните песни. Чрез тях Ивелина успява да привлече внимание към себе си. Участничка в Гласът на България 2021 година. Музиката е всичко за мен, казва тя, и за напред иска да се занимава с нея. Насладете се на прекрасните изпълнения. Моля за вашите аплодисменти за Ивелина! Добър вечер, Никопол, добър вечер на всички жители и гости на град Никопол. За мен е изключителна чест и удоволствие тази вечер да съм точно на тази сцена и да пея за всички вас от сърце и душа. Благодаря и за поканата на кмета на община Никопол, господин Савов. Много благодаря, а сега ви пожелавам приятно настроение със следващите песнички, които ще бъдат само и единствено за всички вас. Прекрасни хора. Подготвили сме ви много разнообразна музика, така че следващия един час се забавлявайте на макс. И за всички на здраве!
благодаря ви от сърце. Продължаваме с една любима бяла роза, без която не може да мине всеки един празник.